средата на 19 век, когато се счита, че е разцвета на иконописната школа, трябва да наброява 2000 жители. По това време, по сведения на Петко Славейков, в селото са работили 40 иконописни ателиета. Като във всяко ателие работи не само зограф, а семейство. А към тези ателиета, като добавим и многото резбарски ателиета, като добавим казасите, куюмджиите, дюкмежиите, всичко това са художествени занаяти, това буквално означава, че във всяка втора тревнянска къща се е практикувал някакъв вид художествен занаят. Навсякъде тук е миришало на бои, на фирниси, на скулптирано дърво и се е упражнявал някакъв вид занаят. Друго такова селище в България няма с такъв активен художествен живот. Като будни хора, възрожденските тревненци осъзнавали нуждата от просвета. За тях знанието е било сила, залог, че техните деца ще живеят по-добре от предците си, че градът им и българската общност ще се развиват в новото време. Затова още през 1839 година в града е открито едно от първите български светски училища. На децата се преподавало по модерната тогава Ланкастерова или взаимоучителна метода. 10 години по-късно тревненци цанят търновлията Петко Славейков зад даскал. Освен че станал тревненски зет, Славейков изцяло променил школото. За начало премахнал изпитаната педагогическа практика на българите от старо време. Бий го, даскале, бий го да стане човек! Новият учител въвел класното обучение, първите годишни изпити, изучаването на музика, рисуване, дори и часове по физическо възпитание. Обновата била толкова значима, че скоро хората нарекли училището Славейковото школо. Старото школо, което е съвсем близо до знаковите за града Каменен мост и Часовниковата кула, днес помещава и част от многобройните музеи в Трявна. Английското ново време започва с една поговорка. Овцете изядоха хората. Така е било в Англия в средата и края на 17 век. Обаче българското възраждане се движи на обратния принцип. Овцете създадоха хората, новите хора, новото време. Не е случайно, че при освобождението на България главите животни, колкото и условно да е било овцете, са били двойно повече от населението. Днес в България при около 6 милиона и половина население има не повече от 300 хиляди глави овце. Но това е само за статистиката. Защо говорим, че ако трябва да направим някакъв паметник на българското възраждане, е хубаво да тръгнем с овцата? Символът не е просто библейски за някакъв си агнец Божий, а за това, че чурбаджиите, хората, търговците, които и обикновените занечи, които всеки ден правеха би, гайтани, изнасяха вълната, установяваха първите контакти със света, именно чрез тази търговия,
създадоха състояние, положение в обществото, което им позволи да дигнат глава, да търсят нови хоризонти, да бъдат хора, които искат да са равни еднакви с европейците, да излезат от този ориент, в който те са били орисани да живеят. Но ако трябва да направим един по-мащабен паметник на българското възраждане, това е дарителството. Често се питам дали ако имаше българска държава през 16-17 век, какво щеше да се случи в България като ново време? Дали щеше да имаме тези училища, тези будни общини? Но това е риторичен въпрос. Та възраждането, и това е най-хубавото на него, е процес, който върви на принципа ние сами. Каквото ние направим българите за себе си, това ще е. И основа на този двигател е дарителството. Богатия дава парите, по-бедния дава труда, но всички заедно се движат от една обща цел. Просперитета на обществото. Намираме се в Славейковото училище в Трявна и то е един чудесен пример за такова дарителство. Защото цялото училище е изградено от местната община с дарение. Поддръжката му е изцяло пак с дарение и парите, които се събират от църковните общини обикновено. Такъв чудесен пример на дарителство в най-новото време правят двамата братя, Димитър и Никола Казаков, които подаряват на град Трявна една чудесна експозиция със свои творби. Сега ще ви поканим в Алтарите на България да видите тези творби. Димитър Казаков, останал с прозвището Нерон, е един от най-интересните български художници, работили по времето на социализма в неговия така зрял период, както обичаха да казва тогава. Това, което е характерно за неговите картини, е здравата връзка с фолклора, с оная традиция, която той е видял и е преживял в началните години на промените в България през 40-50 години на миналия век. Но тази здрава традиция с фолклора е представена по един магически начин. Начин, при който критиците казват, че неговите образи са в безтегловност. Те са неподвластни на гравитацията. Те са космически. И можете да се убедите в това, ако посетите чудесната експозиция в Славейковото училище в Трявна, където са подредени много от неговите картини. Разбира се, има картини подарени от неговия брат Никола Казаков на Трявна и на Тревненци, а и на всички гости на града, които посещават музея. Последното десетилетие на предишния режим за ужасно номенклатурното ръководство в Съюз на българските художници, Нерон е търсен художник в чужбина. Френски режисьор снима филм за нестандартния творец. Тогава и държавните медии се престрашават да вземат интервюто от Димитър Казаков. Питат го защо е заявил, че критици и публика изостават от неговата личност. Творецът деликатно обяснява, че неговите възгледи за изкуството са далеч от еднопланovite възприятия на именитите тогава художници на режима. Тия широки планове на идеи, на мисли, които аз ви предлагам, така и за един път,
Някои хора даже ги шокират. Питат дали пък изобщо изкуство. Други пък изпадат в транс. Хора, които са идвали при мене, просълзяват се. Аз не мразя критиците, даже им съчувствам. Даже ги и обичам, защото те са наши съучастници. Кротко обяснява Нерон. Самият художник разказва за картините си. Платното не е литература. То е внушение. То е един живот необясним. Обхваща времето и пространството. Както във Вселената няма празно пространство, така и в картината не бива да има празнота. Тя е песен на мълчанието и песен на тишината на цветовете. Аз дойдох на този свят да кажа нещо, да изиграя някаква роля в живописта. Картината е едно споделяне. Ако има фалшифициране на споделянето, ще има и фалшифициране на платното. Пълни картините си с хуманност, с желание за живот, без пожелание за обратното на живота. Смъртта. Картината трябва да излъчва красотата да се живее. Но аз видях на тази земя българска големи таланти, големи личности, нереализирани, потънали в комплекс за малоценност, в страх, за действие, в оплаха, в отрицание на собствените си качества. И моят призив, моят пример на живот иска да спаси моите събратя в България от едно погубване на собствения си талант, една реализация толкова необходима, блестяща, ако бъде тя, ще бъде добре за всички ни, за цялата планета. До смъртта си през 1992, когато умира на 58 години, Нерон е нарисувал над 15 000 картини. С брат му Никола са дарили на Славейковото училище в Трявна над 500 свои творби. Живопис, рисунки върху теракота и фаянс, дървена и каменна пластика. Защо ги даряват точно на Трявна? Първо са подарени на общината в Сандански, защото когато поетът заболява от астма и дори спира да рисува с някои бои, търси спасение в Сандански. После идва да търси чист въздух и в Трявна. В Сандански. Не пожелали да изложат картините му и художникът ги прибрал, за да ги дари на тревници. Отделно Нерон е дарил безброй платна на познати и непознати, на музеи, галерии и различни институции. Но най-големият негов дар е, че талантът на художника не спира да стори от картините му, дори и когато Нерон вече не е в света на живите. Излитайки от всички рамки, пъстрият свят на Казаков продължава неподвластен на времето да кръжи извън гравитацията на всяка грозота и лети към своето единствено достойно място сред непреходна красота на вечността.